Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Spider-Man и продължаваме, освен това съм вдигнал трудността на нормалната и сега ми пиша, си отворя телефона и виждате, че мога да си апгрейд на рейнджа, освен това другите неща, да, нямам точки за тях за жалост, ами рейнджа например, дайте да си го апгрейднем, пум, то, вече имаме по-голям рейндж, имам и 500 точки, така че open phone menu, добре. Това не беше ли фон менюто сега? Damn. Аха. Това ли трябва да е? Чай са. Глупости, вече сме втори левел. Имаме damage bonus, combo streak, shooting range. Окей. Аха, значи с това е фон менюто уж. Така, няма значение. Добре. Ами, да тръгваме нататъка. Ще използвам Web Rush-а, за да стигна до там. Опа! Обаче не мога да стигна до там. Добре, да речем ето тук. Я да видим. Айде още малко! Уху! Така, и да отидем там горе. Така. Сега, какво трябва да направим? Камери. Добре, само това ли са? Окей. Имаме камери. Да ги отстраним. Така. Трябва че да скачам, май. Бум. На нея съм. Сега как да щупа? О! Експлозиви! Леле маля, аз съм лош Спайдърмен. Ето там. Лепи брат, давай. Штрак. И последната беше ето там. Да, обаче няма да стигна с един скок, така че... Опала! Давай! Оле! Къде отидох аз? Абе, гри, не ми дава да отида точно на това. Добре, се тая. Сега ще е лепна. Бум. И сега какво? Трябва пак да се кача горе ли? За да ги взривя. Окей, Алфабет Сити. Talk to me. Open Manhattan map. Добре. И? О, отвориха ми се някакви. Маркнах го, а това какво трябва да е? Нямам идея, но няма значение. Оооо, добре! Значи ако спасявам хора, глупости такива и... Да, окей. Добре, така ще бъдем добри. И... Да видим. Тук не знам какъв е проблема, но... Искам да бъда добър! О! Какво прави аз, бе? Абе, камерата ми бъгна! Бандити! Ела тука, бе, бандит! Паси, комбото му направих, добре! Трябва пазя хората. О, о, да, бе по новините! О, е! Така. Супер. Направихме нещо хероично. Уху! Проблема е, че... Оф. Другото такова е малко далеч, ама ще отидем. Искам да си поддържам нивото на героизъм. Къде бе, брат? Ох, той ме удари, май. Някаква пълна смешка. Умря ли? Браво. Добре.
Време е да си свърша и работата. Пак ли по новините, бе? Благодаря, дайте някой леп обаче. Няма скоро да се изхранва Спайдърмен. Така. Аре бе, какво стана? Да, аз скочих, ама... Давайте натам. Давайте! Добре, дайте да си карам по обикновения път. Пък ще стигнем. О! Чайте. Ето натам. Само не знам къде в небето по дяволите пуснах тая пазжина, ама няма значение. Някъде тук трябва да бъде. Уху! Влизам с гръм и тя с трясъка. Няма значение. Добре, това тук е сделката. Сега, да видим. Уху! Коста, приятел. Nevermind, let's fight. Окей, да се бием, да се бием, да се бием. Леле, in danger! Проблем! Те са твърде много. Аз съм само един. Затова трябва да хвърля малко паяжини. За да улесня. Леле! Тук има дабл кил. Той го хванах. О, Хоган! Молотовки! Uh-oh. Got it? You think my costume protects me, but not enough. Къде обаче на кой етаж има хора? Ще изгорят тука. О боже мой. Къде за бога има хора? Народе. Ох, то аз ще изгоря. Май спуснах. Няма на къде. О! Какво беше това, бе? Enable Spider Sense. Аха! Аре де? Ела тук. Ела. Добре, как да го спася са този човек? Оле-ле, а! Бързо! То аз почти умрях, аре! Качвай го! Мале, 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 мале. О, бой, much obliged, Spidey. Anytime, Stan. Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle? And tell them that Jameson is full of it. I'm not gonna stop you. So long. Костюма ми все се разпокъса. I should head over to the... Ню! Good job on saving the people from the fire. I'm on the story, so be sure to check out it tonight. Окей, пак ще ми дадат провините. Уху! Така, там има нещо. Да проверим. I never get to sightsee. Да влезем. А, влизам си като обикновен човек. Вау. Да видим какво ще стане вътре. Така. О, това е човек, който го спасих. Hey, Stan. Welcome back, true believer. Gosh, I haven't seen you in the store since. I can't say it enough. I'm so sorry about your Uncle Ben. Oh, he was a good man. He was the best. Thanks. Thanks. I was just remembering how we used to come in together. After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad. Oh, water under the bridge. Hey, can't I get you anything? Some
Mary Marvel mayhem to get the old pulse pounding. Nah, I was just passing by, but I'll come back. Well, enough said. Anytime you need inspiration, I'll be right here. Okie dokie. You unlock various figures in your adventure and learn cool facts by taking a look. И не го прочетох последното. We unlock comic books to read. Супер! Някой да чете! Добре! Разбрах. Practice your fighting skills. Добре. Точно на тази машина си таковам уменията. Еми, да излизаме. Има ли някакви хулигани в квартала? Да видим. Да ми се вдигне героизма. Той ще вдигне левел даже. О! Аз си лежа. Грего, какво прави? В лице бил пое, браво. Let's go! Имаме апгрейд. Уу! Weapon jam. Окей. To boost your swing, hold shift и ляво и дясно. О, това е яко! Web boost. Окей. Мога да го бусна. Да, всъщност това трябва да се закупи. Готово! Вече мога да го удължа. Което значи, че мога да правя така. I thought about a cape, but that would be silly. Hold shift. Добре, аз не виждам разлика. Имаме ли нещо на картата, освен тия... Мале, много далеч. Добре, дайте това да направим. Защото не ми се занимава с нова мисия. Тук ако не ми е... Това... Ако не ми е Web Rush, аз няма да мога да таковам. Чакай, идвам! То няма на къде да пръскам паяжини. Леле, мале! Аз само подскачам като пумпал. Ето тук! Идвам, хора! Уху! Спокойно! Нокаут! Я си дай оръжието, бе! Чакай! Дай си оръжието! Хе-хе! Дай го! Как да взема това нещо там? Смисъл, аз мога да го взема. Ох, той му удари. Айде, лягай! Пакетирах ги. Направо за полицията, браво. Браво. И... Вдигнахме левел! Уху, добре. Третия левел мисля, че вече няма на къде. Експириенс се вдига и всичко е токи жица. О, там имам нещо. Какво е това? Я? Искам да проверя. Чайте. За да не го изпусна. Бум! Добре, това е нещо като... О, ето там. Също има. Такива артефакти от играта. Това е яко. Ти е хубаво да си ги събирам.
И да, пичове, до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако искате да видите най-скоро следващият клип на Spider-Man, просто напишете долу в коментарите. И ако сте нов, не забравяйте да се абонирате. Благодаря, че гледахте и бай-бай!